Значи то не беше гонка, беше буквално видео с цел забавление. Тръгваме от почти спряло положение и стоиме заедно, уж се гониме, ние също го представляваме като забавление. Не правиме състезание, не сме нарушили никакви скорости, да сме карали между коли. Защо тогава километражът ти е замъглен? Може ли да ни покажеш клипчето без да има... Колата, когато е на спорт, и сама се замъглява километража, за да се... просто го прави. Това не е вярно, нали знаете, че не е вярно? Това вие го мислите така, аз по друг начин мисля. Тоест твърдите, че колата сама си замъглява километража, когато е на спорт. Точно така. Каква кола е това? Няма значение каква кола е. Кой спечели гонката? Никой не е спечелил гонката. Както виждате, сме заедно в клипа и така. В самия клип се вижда, че колите са напълно еднакви, за да няма печеливш и губещ. Защото по принцип на кодството колата, да кажем, е по-бърза. Има много хора, които завиждат и общо като видят някой момче по-младо с по-хубава кола и почват да пишат отдолу коментари, селяни, какъвто и да е, дори да не сме направили кой знае какво нарушение. Имаше медийни публикации, мисля, че една от вашите бивши приятелки беше споделила, че вашата книжка била купена. Как бихте отговорил на това? Има си... Може да влезнете тук в КАТ, да ми проверят кога съм си взел книжката, как съм си решавал листовките и така нататък. Всичко е било както си трябва. Значи купени книжки няма вече. Това беше преди 5-10 години. Свърши това филм. А с каква скорост се движихте след като... 80 макс 90 км в час.